Столичната община и лично аз имаме последователна политика по отношение на грижата за хора в неравностойно положение, особено деца. Сред тях на първо място са децата, лишени от родителски грижи. За съжаление, назад в годините практиките не са това, което бихме искали да имат децата. За наша радост обаче много граждански организации се включиха в тези усилия и един от най-добрите модели беше показан в годините именно от Фондация за нашите деца. Идеите, които има Ваня Шалапатова и Фондация за нашите деца, са почерпани от най-добрите световни практики и за нас това означава по-голяма ефективност. Когато обединим усилия, тогава се получава видим резултат. Столичната община предостави терена, на който да бъде изградена тази къща по идея на фондацията, с грижата на екипа на фондацията и с средствата на бизнеса. Това е едно много важно партньорство. Институциите трябва да създават условия. Хората, които разбират, които знаят, които имат капацитет, те трябва да работят с децата. Децата имат нужда от среда близка до семейната и имат нужда от специалисти, които могат да работят с тях. Разбира се, че е много важно да има къща, да има добра среда, но най-важното е общуването с хората около тях и затова колкото по-бързо се намери приемно семейство или, дай Боже, истинско семейство, това за детето е възможно най-доброто. До тогава експертите на Фондация за нашите деца или нашите експерти от Столичната община могат да работят в тази посока. Ние вече имаме изградени 6 центъра за настаняване от семейен тип, в които колегите се грижат за деца от 0 до 3 години, от 3 до 7 години и съответно за деца с ментални увреждания от 3 до 18 години. А през следващата година предстои откриването на 13 такива центъра и 3 защитени жилища, което на практика ще означава, че ние ще успеем да закрием всичките домове от стар тип, не само в София, а ние ще можем да се грижим и за деца от цялата страна, но пак казвам, дай Боже да има повече хора, които да проявяват истинска грижа за децата и да ги приемат в семействата си.